Ето това вече не е просто камера. Това е DAHUA P5D5 FPV0280B, камера, която гледа, върти се и направо си има собствен характер. Тук говорим за DUALLENS модел с два обектива по 5 мегапиксела. Единият обектив държи широкия план, а другият се върти и следи. С две думи, един пази квартала, другият води разследването. Има AI детекция на хора и автомобили, ототракинг и бяла подсветка. Тоест, ако нещо мръдне, камерата не казва «интересно», а казва «чакай да те видя по-отблизо». Преди да продължим, удари едно лайкче и се абонирай за този канал, защото тук техниката не само я показваме, а я караме да си свърши работата пред камера. От телефона управлението е супер удобно, въртиш, гледаш, следиш и контролираш всичко директно от приложението. Без магии, без врачки, само DMSS и няколко натискания. А най-яката част е, когато единият обектив засече човек, а другият веднага тръгне да го следи. Това вече не е «виждам нещо». Това е «видяхте», заключихте и няма да се правим, че не сме се срещали. За външен монтаж, добра картина и реално полезни смарт функции, този модел определено е попадение.